Кампанията, която е организирана в помощ на Дани, тя е организирана от неговото семейство, Славина и Веселин. Те са известни така в град Добрич със своето добротолюбие, със своята любов към всичко това, което правят. Дани, когато се ражда мъничък в седмия месец, много от органите му са увредени и още от първи момент на неговото раждане аз го познавам това дете, защото започна да се моля много в църквата. Но разбира се, че само с молитва няма да стане оправянето на това дете и затова се наложи да се направи една благотворителна кампания, която, слава Богу, върви доста добре. Аз като техен приятел и като свещеник на Българската православна църква ги подкрепям много. Дори знаете, че имаме една кампания за построяването на нов православен храм в квартал Добротица. И на 19 декември, когато ще бъде благотворителната изложба в галерията, сме решили 20% от продадените картини да отидат именно за това прекрасно дете. Тези пари са необходими за неговата рехабилитация в Турция. Тази рехабилитация за него е много важна, защото има шанс да проходи това дете. А то не е умствено изостанало, то физически не е. Само физически, да, но той е много готин, много е силен и аз съм сигурен, че ще успее, но трябва да му помогнем наистина, всички, за да се случи това чудо с него и неговото семейство да се зарадва истински в неговото оздравяване. Както казахте, тук и неговата кака. Промена, да, тя ще каже малко повече за това какво предстои, нали, организирано от нейното семейство за в подкрепа на тя това прекрасно дете. Тя запозната ли съответно с колко като сума средства са събрани и колко е необходимо като цялостна сума за лечението в Турция? До някъде мисля, че съм запозната с средствата, които са събрани до момента. Точна сума не мога да ви кажа, но в началото на тази седмица почти приближаваха 5000. Но всъщност всеки месец са необходими 2400 евро за неговите рехабилитации, за подобряване на състоянието му в Турция, като тази сума е необходима всеки път, т.е. всеки месец. В продължение на колко време? Докато се излекува. Се подобри състоянието му. Като в тази сума 2400 евро не се включват никакви пътни разходи, никакви разходи за престой в Турция, за единствено за лечение, за рехабилитациите, да, и за подобряване на състоянието. Тези пари се събират единствено само за Дани. За Дани. Неговите родители там, когато са в Турция, престоя си и разходите, които имат лично за себе си, те ще си ги поемат сами. Те събират единствено и само пари за Дани, за неговото лечение, за неговата рехабилитация. Да. По този повод сме пуснали една молба до господин Йордан Йорданов на 18 декември да се ползва залата на младежкия център, защото децата от езикова гимназия организират концерт в помощ на Дани. Там ще има касичка, нали, всеки, който желая, може да подпомогне тази благотворителна кауза. Тоест, това е в допълнение на това, което правите до момента. Този концерт благотворителен, да, на 18 декември, като час? Като час, 19 часа. 19 часа, да, в младежкия център. Да. Няма да бъде натрупан концерт, ще бъде интересен, сбит, но с конкретна цел. С конкретна цел, когато да се прави от деца, винаги е много интересно. Защото с тяхната енергия, с тяхната любов, която имат вътре в себе си, то гарантира един успех. Заряд. Да. Позитивен. Хубавото е, че и господин Йорданов прави всичко възможно да се ангажира с това да осигури едно място за коледния базар, където да направим базар, който не е само един ден, да, ами да бъде от 12... От 12 декември до 22-ри, това, да, са плановете в рамките за на 10 дни да обхване. Да, и да може да с това, което се продаде, нали, пак да отиде за Дани. Да, това, което ще се продава всъщност, това са ръчно изработени свещници и украси коледни. И това ще бъде една пак такава кампания и такова организиране за отново в помощ подкрепа на Дани. Да, надяваме се само да се намери вариант да се случи това нещо. Защото вече се търси. Не е гарантирано, все още не е решено на 100%, че се случва и вие очаквате отговор в момента. Надяваме за тази кампания. Да, подали сме нашата молба. Което зависи от вас. Да, което зависи от нас, правим всичко възможно
и сме упорити. Да. Това е най-важното. Надяваме се и ние съответно хората да откликнат, да има повече събрани средства. Дай и Боже. Успех на кампанията да ви пожелаем, освен ако няма още нещо, което да искате да кажете пред зрителите. Аз да се възползвам от това, че сме тук, да кажа, че ако има хора, които могат да рисуват добре или имат някакви нарисувани картини, които нямат какво да правят, и са в добро състояние, може да ги занесат в галерията и да кажат, че са за благотворителния базар. До кога? До 18 декември могат да ги носят там, за да може в галерията, нали, да бъдат подредени така, както трябва. И на 19 декември тези картини ще бъдат пуснати в продажба. А когато свърши изложбата, който не е успял да присъства, нали, ние ще ги качиме в Facebook страницата на църквата на Свети Лука. И там ще продължи, нали, продажбата им. И пак подчертавам, че от всички картини, които се продават не само в този ден, а и след това, 20% ще отидат в помощ на това прекрасно момченце Дани. Да. Много ви благодарим за което. Още веднъж се надяваме да е успешна кампанията. Дай Боже!